И какво става, хора? Аз съм The Gaming TV, тук до мен е месинката и съм решил да рекламирам, да направя ревю на един сервер, Exopa Bulgaria. Разбира се, ще има IP в описанието. Също така може да ви разведа малко, доколко сме развити. И да, айде да покажем къща е. Така. Добре, това ни е къщата. Нали, тук си имаме смисъл отделни стаи. Ние сме 3 човека, тук стаята на месинката, тук... Опс, извините. Един момент. Така, значи тук е моята стая. Тук да ви покажа. Ще чакайте само. Добре, чакай. Това тук и тук има още един етаж. Долу. Ой, що ме удари, бе? Ще го оправим. Тъй. И сега да покажем стаята на месинката и на другия, дето живее при нас. Това е първата му стая. Значи тук може да се енчантваме, да разни глупости. Тук едно малко джакузи, тук още го правим. Тук още го обработваме. Ела бе, къде си? Така. Да, тук още го обработваме. И ела да покажем и последната стая. Така. Само ела тук само ще взема малко храна. Добре, давай. Извинявам се, ако малко лаги. Добре, тук. Това представлява общото тази стая, неговата. Ела бе. После ще им покажем това нещо. Какво? Тото е чупено, бе. Добре, после ще го правим. Добре, аз ще им покажа. Ето тук. Това, не знам, нещо като кино. Де да знам. Ето тук пак басейнчето, така. Какво друго да им покажем в сървъра? Ще има и в описанието. Отново казвам. Exopa Bulgaria. Ларповите, да. Първия ларп. Ела на първия ларп. Добре, дай на дъпа шоп. Покажем. Ето това е. Тук вие ще се разгледате какво искате и да, това е първия ларп. Следващия ларп е Warp Enchant. Идва и на Warp Enchant. Warp Enchant не е кой знае, само да ме зареди. Някакви крипъри. Не е кой знае какво. Най-обикновения енчант. Това представлява. Това представлява Warp Enchant. И следващия. Да, също може да купувате XP, Warp Enchant. Следващия Enchant Shop. На мен в този сервер най-много ми харесва шопа. И това е следващия Warp. Тук се излиза навън. Така, следващия Warp е Warp End. Това на Warp End. Да им покажем енда. Също така и евентите
са доста яко направени. Това е Warpaint, тук също може да правите PvP, нали, като скочите и така. Да, има един лек. Така, ела на Event 1, Warp Event 1. Да, тук според мен на Warp Event 1 е станало доста яко. Мен доста ме радва, кеф ме. Нали, как са го направили всичко. Само да стигнат чанковите. Виждат, тук има един паяк. Тук има един, само да ми заради чанковите, един дракон. Тук има един... Да, тук това не го знам какво е. Тук е Iron Golem. Да. Един голем и това е Warp Event 1. Тук може също да видите, че има честове. С Optifine ще го приближи. Чакай. Ето тук тъй честовете. И следващия Warp Event 2. Warp Event 2 е доста интересен. Нямам флай, за да ви покажа какво представлява. Нали, тук препятствие минавате тук, лава, пая, жени, вода, лесен джумп, след това вода с врати, да, вода с пая, жени, след това пак един малко по-труден джумп и са трима победителите. След това идва Warp Exopa Chest. Тук на Warp Exopa Chest всяка вечер има евент от 9 часа и след евента ви дават по един сколко ключове и идвате тук и ги хавите. Това е Warp. Да, може и да вотните тук за сервера, се прочитате. И тук ще си видите и следващия Warp е... сега ще покажа. Не, 80% 500 лева, 1000, Kit Hero, най-слабия кит VIP, после, малко после Kit Illuminat, Avenger, Extreme, King и Special най-силния. Това е смотано, повече на това нещо си, дават ви някакви моркови, някакви неща. Kit Materials, Full Sword, Full кирка, Beacon, Full брадва, ключове, това представят ключовете, легови, пари пак, нищо и може също да ви се падне ранг VIP. Тук джакпота, 250к и така, преминавам към следващия Warp и той е Warp Food. Warp Food, защото една обикновен Food, само скачате и си бить животни. Това е Warp Food, нали слизате тук и бийте животните и ако сте с меч, Fire Aspect, идвате, отдете един път, то умира и ви дава даже храната припекана. Нали? И следващия Warp е Warp FPS PvP. Това на Warp FPS PvP. FPS PvP. Това е Warp-а. Това. Нали може да слезете тук и да се биете, само да видя. Нищо. Тук също има два Ender Chest-а. Bedrock-а. От Bedrock-а е PvP, нали това представлява. Това. Добре, само да си смаля малко чанковете. Така. И следващия Warp е Jobs. Също така може да почнете работа. И така печелите доста бързо пари. Виждате, аз имам 71к. Тук вие ще се разгледате. Според мен тук Warp Jobs, според мен тук е станало доста прилично, доста ме кефи, интересно е. Всичко е доста яко направено. Тук вие ще се разберете, пишете само Jobs Join и се виждате какви работи моите. Ето тук Минър, Фермер, Хантър, такива глупости, да. Там също следващия Warp е Warp Leaves. С нощи имаше Warp Leaves. С нощи правихме евент. Leaves. Мисля, че всеки знае какво се прави. Нали слагат листа